Ти се качваш. Не, аз е тук ще си се. Тук? Ама трябва да си разказваш. Емо. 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 Ти емо ли си, любо ли си? Скъпи зрители, днес ще ви представим различни детски стаи. Ама Емо! Почнахме без тебе. Еми това е моя реплика, трябваше аз да кажа. Здравейте, скъпи зрители, днес ще ви покажем детски стаи. Ех, приятели, намираме се в детския рай, любимото ми място. Да, това е една детска стая за 3 деца. Тук основният проблем беше в 12 квадрата да съберем 3 легла и 3 работни места за 3 деца. Искаш да кажеш, че тук 3 дечица учат, четат, пишат, играят. Да, това е тяхното място. Тук спят и тук учат на тези бюра. Много интересна композиция, смея да кажа. Направо ми разказвай откъде ти хрумна, защо точно тези цветове, дечицата, момченца, момиченца. Да, 2 момичета и 1 момче. Като цвета си го избраха обитателите на тази стая. Имаме 2 легла отгоре и 1 отдолу, като всяко дете си има и по една етажерка и един светещ раф, който е като нощна лампа. Отдолу са разположени гардероби и шкафове за играчки. Тази част тук има конструктивна роля, като поддържа ето този обем, но се ползва и като библиотека. Цялата конструкция е неразглобяема, т.е. градена в самото пространство. Изпълнението беше един вид строеж. Все едно строихме къща в къщата. Хари, Хари, ти пак се заигра. Аз на кого обяснявам? Аз... Да! За къщата! В къщата! влизам да слушам. Тази ограда, между другата, стабилна ли е? Стабилна е. Защото има много деца, които докато спят се търкалят ту наляво, ту надясно, сменят посоки с главата надолу, с краката нагоре. И това е изключително важно нещо, особено за деца, които спят на втория етаж. Това е една доста стабилна ограда, направена от желязо, така че детето е сигурно в своето легло и не може да падне. Бих искал да кажа нещо за тази ограда. Дизайна ѝ съвпада с дизайна на тапета, който е на тавана и на стената. Хари! Хари! Ти пак се заигра! Продължаваме. На тази стена са разположени трите бюра за децата, като всяко от децата си има и нещо като чекмедже, което си държи учебниците и учебни помагала. Рррр, така ли беше? Хари, ти пак се заигра. Не бе, но слушам те, какво? Айде, Хари, включвай се. Готова съм, включвам се. С моята приятелка продължаваме да те слушаме. Няма смисъл. Хари! Ей сега! Айде, Хари, нямаме време, чакай ни още една детска стая. Добре де, само да си дорисувам. Хари, нарисува ли се вече? Дай, мама, готова съм. Аре да действаме. О, Любо! Ти какво правиш тука? Тук сме в една нова детска стая. Ама, не знам как го правите това с Емо, ама ту Емо, ту Любо, ту тук, ту там. Не знам как ги правите тези неща, като магиосници сте. От една страна ми наподобява на къщичка, нали така? Да. Правилно ли? Точно така, наподобява на къщичка. Това е ефекта, който сме търсили тук, за да е по-интересно и детето да се забавлява. Да, и аз като едно дете ми е много интересно и много обичам да се забавлявам, нали може да питна? Да. Ето това тук предполагам, че е вратичка. Да, вратичка е. Това са помещения за съхранение. Всички неща се отварят и служат страхотно. За събиране на вещи. Гледай какво чудо. Тук също, нали? Да. Всичко се отваря. И забележете, стаята е в любимия ми цвят, жълто, светло и топло.
както в душата ми. Между другото, такава конфигурация за детска стая, колко време горе-долу изисква, за да се изработи? Казвам, например, едно детенце казва на мама и тати, абе, искам за нова година нова детска стая. Ще стане ли? Ами, цялата детска стая с проектирането се изработва за около месец и половина. Това е стандартен срок. Това лепенка ли е? Не, това не е лепенка, това е принт върху плоскост. Може да бъде всякаква картинка. Аз между другото, снимки. Съжалявам, а за първи път чум, че може принт да се прави на плоскости. Да, да. Да, а това животинче говори ли? Как се казва? Ама това какво е? Любо, има ли още нещо тайно в тази стая или нещо интересно, което би могъл да ми споделиш, та и нашите зрители всъщност да знаят? Да, тук има още едно тайно място. Под матрачната рамка се вдига и това също е, както и под бюрото, места за съхранение на вещи. Добре, много ти благодаря, Любо. Емо, не знам къде ще... Емо. Любо, тук сте. Добре. Много ти благодаря за тези прекрасни местенца, които ни споделихте. А сега има нещо, което искам да прочета, откак съм влязла в стаята. Ще ме оставиш насаме? Разбира се. Благодаря. Приятели, всъщност никак не е лошо от време на време да се вдетенявате. Сменете гледната точка. Чао и до другия път!